И брате, значи после толкова пишание деца по мене, брате, тамо бе баба утрудни център, бе, брате, клацкам ги, титрам ги, брате, видим я, брате, доводи сина, Нина се сечеш из моя основна школа, Нина Колгейт. Колгейт ни нещо нема, брате, два зуба с кария си она, бе, бабо, та, бе, бабо. И седа нен син и ночи каже, ха, синко, знаш ли кой е деда мраз? Бата лопов мой за основно школу, що ми украл перницу, брате, и хемиско, като сме били малечки, брате. Я скинем, брадо, каже, мало, бе, че те кеца, бе, реко, и я и Рудолф, бе, и разцървено гносиче, бабо, знаш? Не, не бито, брате, стара си. И, брате, она почела зове security, брате, я гурнем я на дете, брате, но као паща съм добил за ново годину, реко, курс да изтеряш очи, бе, брате. Спре ми се на живот, пун разочарение, бе, смради, но мала, бе, воно. И одем. Шта ти звали? Я съм украл неки пакети, не лупай, бе. Шта? Одакле ми да поклоним Елени, брате, iWatch, Apple Watch. Стив Джобс ми поклонил, бе, бабо. Срео съм га на гробя. Бра, по бра, пуле. Шш, кажи ми сутра, брате, къде се освежаваш, брате, с пожично ову погачо, брате, да се не сваджам ове години. Елена, слушай, тичо. Па, брате, знаш, воля, би као, знаш као, брате, не знам, оствари, знам, де, брате, парица сутра, а? Шта кажеш? Не, бабо, доста снегаци, уща не, бе, бабо. Имаю право и Елена и Храдислав да извучу, бе, брате. Бабо, па кой е Божич, бе, бабо? Божич Елена, а? Божичко, Божичко, Божич бата, бе, бабо, я! С тим, брате, сутра ли ми се не буде окръзнуло, брате, окрънио зубич, брате, от ово, от парицу, погачо, брате, сматва ли да че сам идеш по пензию? С нунштаке, бе, бабо. Шш, ништа, Елена, ово, замаяваме баба нещо, брате, шш. Сутра бе да избоцкам, брате, погачо мало свилюшко. Айде бе, маните бе, бе, брате. Фала, фала, конфрие. Фала, сетам, банидан. Святите последна ракица. Не пиете. Благо вама. Ма бе, конфрие бе, майбе, конфрие бе, бил тубе, да, ово. Купил я онай микробадняк. Ма бадняк, че га я зловем, що продава изпред рахсва, бе, твой муж, бате, отишо. Цап, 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 бате. Сваки годин е велики бадняк. Наш баня, брате, више строки повъртник отделу. Все има ново ко тебе. Все спеваш за ручвак. Лососа, ле, жена, лососа, моя жена, мечка, бе, брате. Не само, що бате изгледа, него почвела си храни. Шалим се, бе, жено, бе, па шалим се точно, че спремаш съм. Айде гледай, бате, от укрумпир салату, бате, да ме заебеш в живота ти. Ай, да нас се не псуе. Жено! Слава, отцо, сино.